Салита. За Василена и Методи, за едно истинско семейство. За дома и за децата си, а до него Салита стои и през добро, и през бури. Василена е радост в очите му, Методи е силата в сърцето. И когато всички са заедно, забравят тежкото от живота. Салита и децата, това е светът му, заради тях живее всеки ден. Георги дава душата и сърцето си, само семейството да е добре. И да е трудно, и да боли, те пак се държат силно за ръце. Защото домът не е просто място, а любов, която не умира. Методи расте с добро сърце, а Салита тихо пази семейството с любов, която не се купува. Георги гледа хората до себе си и знае защо се бори така. Защото най-голямото богатство не са парите, а семейството. И нека времето да минава, нека животът да изпитва силите им. Щом са заедно, ще издържат всичко, защото любовта им е истинска.